внушителната си изява като народна певица, тракийката Недялка Керанова се явява ярко олицетворение на безмерната щедрост на природата. Родена през 1941 година в село Татарево, Хасковско, Недялка Керанова израства с песните на чичо си Филип и баща си, музиканти с солидна подготовка. «Родена съм да пея», казваше при живе легендата. Керанова притежава плътен и мощен глас, борави отлично с орнаментиката в народната песен. Дори помня немалко случаи, в които народни певци са си давали личните песни на Недялка, защото ще прозвучат най-добре изпяти от нейния глас. Непосредственото общуване на Недялка Керанова по сватби, концерти и тържества и даваше възможност да изживява непрестанно усещането на живия контакт и отклик на своята публика. След 8-годишната си кариера в състава на Държавния ансамбъл за народни песни и танци София, Недялка Керанова се завръща в Пловдив и започва истинската част от кариерата й на голяма народна певица, епоха в тракийската народно-песенна школа, непрестанно търсена по концерти, сватби, кръщенета. Тя е винаги близо до народа и това й дава възможност да доразвива таланта си и да обогатява личния си репертуар, който наброява внушителната цифра 500 тракийски народни песни.